Според Станишев, тези тримата скепетата, които цакат карти, символизират тройната коалиция. Представяте ли си ги? Представя си ги и още как! Ваше височество, ефенди, по-бързичко, дето като ги раздадеш тия карти, ще минат 8 стенди. Имотите ти ги върнаха по-бързичко. Обективно погледнато, това е слухология. Айде, залагайте, господа, да видим на кой му стиска. Аз залагам 800 000 гласа. Аз 400 000 гласа и връх мусала. Аз плащам с един министър и качвам с един главен секретар. Аз гусум. Аз плащам с Булгар табак. Покажи кой имаш. Имам внуче от Мониос и Белот. Симеоне, пак ли си в час? Я бега да си гледаш внучето и Белота. Ние тук сме сериозни играчи, бе. Алан Коло. Айде, взимай си парите и се върни, като му дойде времето. Айде, догаде да си поиграем, както ние си знаем. Аз ще ела, само някой да не ме изебне отзад. О, как ще те прецакам, като си наредя картите. Така, той не ми трябва. Тая също. Той ще ми свърши работа. Той е малко рисков, ама айде. Сега един за щастие. Дай още един за здраве. Готово. Ей, той ахмак пак си нареди карти, бе. Ей, неговите номера край няма да се... Ей, сега ще ти набия обръчите. Аз залагам 3 обръча от фирми. Плащам твоите обръчи и качвам един газопровод. Южен поток. Плащам твой Южен поток и качвам с турските новини по БНТ. На твоите новини качвам бюджетния излишък за 2008 година. Плащам, Ефендие. Каре министри, губиш. Йок, каре братя. По-ско джаби ти, галеви. Сега, Ефенди, ми дължиш още един мандат. Тога не свършваме гласовете. Ще скоча до Турция да взема и се връщам. Йок, никъде няма хош. Маскара, веднага слагай гласовете в портфела.